Така, уважаеми колеги, това е първата пресконференция на БСП Обединена левица след приключилите парламентарни избори. Първо искам да благодаря за вашето присъствие и да се обърна първо към вас, да ви благодаря за цялата кампания, която мина. Аз съм имал честта да вода няколко избирателни района сега в страната. Подобно коректно отношение от страна на медиите никога не съм получавал, за което искам да ви благодаря на всичките професионално и коректно поведение през изминалия период от време. Искам естествено да продължа с благодарностите към всички избиратели. Не мога да кажа точния брой, заради непрекъснатото много преброяване на бюлетините, но той при всички положения е над 10 000 хора, които успяха да подкрепят БСП. Да благодаря на структурите на БСП, които единодушно, заедно успяхме да работим в тази кампания, на нашите приятели от Обединена левица, в лицето и на Албина Анева, и на Руслан Костадинов, в които успяхме да покажем, че можем да бъдем един отбор. Да благодаря на членовете на секционните избирателни комисии, благодарение на които, въпреки трудностите, успяхме да изкараме такъв висок резултат. Надявам се, че успяхме под някаква форма да върнем самочувствието на левите хора в област Благоевград, защото така след тенденцията от избори многобройни, успяхме на седмия път да обърнем тенденцията обратно и да имаме близо 30% по-висок ръст на гласовете в Благоевград. Отварям само една кратка скоба. Искам да благодаря и на всички бивши председатели на БСП през последните 35 години, които под някаква форма изразиха подкрепата си за листата Обединена левица. Успяхме да класираме БСП Обединена левица в 4-те района в страната, в които имаме над 10 000 гласа, което е един как да кажа, добър старт. Не бих казал успех, тъй като БСП е печелила далеч по-високи върхове е катерила, но с това успяхме да поставим Благоевградска област в челните 4 области в страната, в които имаме над 10 000 резултати. За последните 4 месеца показахме, че може да бъдем заедно, да бъдем един екип и да постигаме тези успехи, които БСП заслужава. Кампанията беше построена много старомодно, освен срещите, които правихме с партийните си организации, стигнахме до там да провеждаме срещи очи в очи, по различни махали, къщи. Въобще заложихме цялата група от 22 кандидати, заедно с ръководството на партиите и партиите, които ни подкрепяха и бехме заедно на срещи очи в очи. И успяхме под някаква форма да постигнем далеч по-висока мобилизация. Като отделно заложихме на браншовете най-развити в Благоевградска област, леката промишленост, шивашка индустрия, дърводелство, ако щете, зеленчукопроизводство, и успяхме да направим срещи с различните браншове, но не да ги каним в някакви зали, за които да им развиваме някакви големи политики, а срещи, които правихме, беха на место и между другото дадаха най-добрите предложения към платформата на БСП за развитието на икономиката в областта. Като деформиран организационен работник, ще ми позволите кратко отклонение за побораене малко с цифри. При 7800 гласа преди 4 месеца, днес БСП, Обединена левица, има над 10 000, 10 042 гласа. Като прибавим към тези 7800, 1400 гласа, които са на партньорите ни от другите леви партии, искам да благодаря на всички, че успяхме да спечелиме още близо 1100 гласа допълнителни гласове към лявата листа. Това е повече от 12-13% на хора, които до сега не са участвали в избори, хора, които до сега не са подкрепили БСП. Това далеч надвишава и повишената избирателна активност.
Апропо, освен другите методи, с които Благоевград се слави като най-висока избирателна активност, БСП даде своя принос с нови 1100 човека, които се включиха, и това, с което се гордееме всички ние, е, че тези гласове са гласове по любов. А няма нищо по-ценно от това да спечелиш 1 глас, 2 гласа, 100 гласа, 1100 гласа и те да бъдат по любов. Естествено, анализа, който ще направим на областния съвет, предстои. Не всички общини имат този ръст, който очаквахме. Но тук съм поканил всички отличници. И не мога да не ги спомена, защото има общини, в които имаме двоен ръст. И започвам с община Гърмен. Даже там мисля, че може да имаме след отварянето на бюлетините, на чувалите, което ще говоря малко по-късно, може да имаме далеч по-висок резултат. Община Гърмен, община Петрич, в лицето на Новко, който така успя да мотивира и партията, и нашите партньори, и приятели, защото освен на други партии, в подкрепа имахме и приятели, наши съмишленици. Община Сандански, където, казвам, в тези общини ние имаме близо 100% ръст. И естествено община Благоевград. 100% ръст. Ръст имаме сериозен и в община Гоце Делчев, въпреки че тя вече 8 мандата се управлява от БСП. Виждаме, че когато сме заедно и имаме резерви, там ръста е близо 35%. Имаме и общини, в които така имаме лек спад на резултата. За сега го приемам като собствен проблем и слагам вината в себе си. Надявам се с общинските организации и в Разлог, и в Банско да проведем някакъв разговор, в който да изчистиме въпроси и да видим каква е била причината за този дори лек спад на гласове. Всичко това, за което говорих до момента, е въпреки кампанията, която беше проведена в този един месец. Ще ви извадя само няколко данни. 10 от неработещите камери на секции са в Благоевград. Най-високият процент на неработещи камери по време на изборния процес. Второто, което е ключово важно. 50% от 500 секции, близо 50%, имаме поправка на протоколите в районната избирателна комисия. За да ви го артикулирам правилно, ще ви кажа. 7 души комисия, 9 души комисия, стоят цял ден, свършва изборния процес. 7 или 9 души комисия броят резултатите. След което 3 тръгват за Благоевград да предадат своя протокол в РИК и половината от секциите в Благоевград имат коригирани протоколи само от 3 души. Къде са ставали промените? Дали е на паркинга горе, където седят на тъмно до 3 часа 4? Дали са ставали в районната избирателна комисия? Имаме поправка на 50% от протоколите. Тоест, 3 души са взели решение какъв да бъде резултата от изборите на цяла една партия или на еди колко си 28 партии и коалиции, които са участвали с цялата тази изборна администрация. Аз не мисля, че това е начинът, по който трябва да бъдат провеждани изборите в страната. Причините може да са много. Благоевград е областта, в която има най-много смяна на членове на районни избирателни комисии. Дали е заради тяхната неподготвеност, дали е заради други неща, надявам се най-скоро време да разберем. Това, което ние от БСП ще направим, е да подпишеме с колегите от Има такъв народ тяхното искане за ново преброяване или частично касиране на избори. Но тук прибавяме и нашето условие, в което колегите от ИТН се съгласиха, да бъде сезиран отново Конституционния съд и служебните правителства да бъдат избирани по старият начин или да бъдат върнати така наречените промени. Офертата е отправена и към Продължаваме промяната, към ГЕРБ и към всички останали партии, които искат да се присъединят. Искам да видя тези, които смениха Конституцията и днес са недоволни от изборните резултати, каква позиция ще имат. Защото какъв е смисъла да касираме избори, да ги правиме наново,
Да ги правиме при същите условия и да ги правиме с същите хора. Значи, просто, как беше приказката, правиме едно и също и очакваме различен резултат. Няма как да се получи. Затова смятам, че резултатите, които сме постигнали в Благоевград при тези условия, са добри и се надяваме заедно да работиме за по-добри резултати при следващите избори, с които летиме с 200 км в час към тях. Благодаря. Тоест избори ще има отново и правителство няма. БСП Обединена левица склонна ли е да прави компромиси и да участва в сглобяването на кабинет? Преди сглобяването на кабинет трябва да бъде формирано и структурирано Народното събрание. Защото всичко за това, за което говорих, и като жалби, и като промени в избирателния кодекс, е необходимо работещо Народно събрание. Все още не е конструирана ръководството на парламентарната група, както нямаме и позиция от страна на ръководството. Първата ни действия трябва да бъдат по това. Конструира се Народно събрание и има ли подкрепа за избор на председател на Народно събрание. И това ще го решим в рамките на следващата седмица. И след това все пак има ли визия с кои партии БСП би работила, би приела покана, би отхвърлила покана? Това, което ще повторя и го приемете като лично мнение, тъй като нито съм част от ръководството на парламентарната група, нито част от ръководството на партията, е, че БСП би трябвало да разговаря с групата, която формира 101 народни представители. Значи от позицията на 38 някой да дава предложение или от позицията на 64, за което са необходимо 121, е меко казано несериозно. Офертата, офертите и предложенията трябва да бъдат направени или от първия, или от втория. И ние може да разговаряме само с този или първи, или втори, който е формирал мнозинство от 101 човека. Групата на БСП е от 100 човека. Тогава се събират органите на партията, взимат своето решение, приемат или отхвърлят предложението. Елементарно. Тоест, вие сте за това, независимо от всички ситуации, които компрометират изборния процес, да се структурира 51-я парламент. Надявам се в следващото Народно събрание да има критична група, маса от хора, народни представители, така нареченото мнозинство, което да има волята да промени условията и начина на провеждането на изборите. А това няма как да го направим в партийните си щабове и в партийните централи. Докато оспорват изборите. Докато се оспорват изборите, просто отиваме на нови избори. Трябва някакъв орган, където да има мнозинство по определени теми. И ако темата избирателен кодекс е най-важната тема, и две, промяна начина на формиране на служебните кабинети и така наречената домова книга е второто, то при всички положения трябва да има работещ парламент. Да, трябва да има работещ парламент. По отношението на БСП и Обединена левица, по отношение на ДПС е ново начало и това, че общо взето тук изборните резултати, манипулации, горе-долу като се гледат къде са поправките, върват натам. БСП, Обединена левица, има еднакво отношение към партиите овластени, които влияят върху изборния процес. Дали това е ГЕРБ, дали това е ДПС ново начало, дали това е АПС или който и да било друг, който си позволява да се бърка в изборния процес и да влияе по някакъв начин на крайните резултати, БСП има еднакво отношение и не приема подобен тип практики. Тоест, санитарния кордон, който призовава ПП... Нямаме тема за санитарния кордон, защото БСП и неговите органи имат решение, с което с ГЕРБ и с ДПС да не се прави правителство и да не се влиза в коалиция. Това е решение на конгресите, на нашия конгрес. Ако тръгнем в някаква друга посока, трябва промяна на това решение. На този етап нямаме предложение, нямаме ситуация, в която да предизвикваме нещо подобно. Тоест, ако се окаже, че кабинет може да се сформира и да се стигне... Решение трябва да вземе Конгреса. Конгрес ще назначава Конгрес. Конгресът трябва да вземе това решение. Спасителна ръка, за да се формира все пак кабинет някъде. Пак казвам, БСП, едноличните решения в БСП
ерата на едноличните решения приключи. От тук нататък ние имаме своите органи, които ще вземат това решение. И когато решението е на Конгрес, той може да бъде отменено или допълнено единствено само на Конгрес. Колко стабилна е според вас, господин Добрев, левицата към момента, след като вече направихте първия общ тестови избор, и как смятате, че трябва да продължите? В крайна сметка всички излязоха от БСП през годините. Не всички. Най-интересно е било работата с нови млади хора, които вие виждате лидерите на тая формации леви, които са излезли от БСП. Но още по-интересни са поколението, което е изникнало след тези лидери, които под някаква форма не е харесвало БСП и е гласувало или е работило за други леви формации. С тези хора са ми били най-интересни между другото срещите и сме стигнали до общи решения, че всъщност лявото няма как да бъде разделено, тъй като нас нищо не ни разделя идейно. Нас са ни разделяли отношението към този или онзи лидер. Когато тези лидери дадаха назад, някои си тръгнаха. Нещата помежду ни тръгнаха с много по-лесно и много по-добре върват нещата. Тоест, ще останете в компактна коалиция или според вас? Началото, което поставихме, е добро. Значи, тук даваме си оценка много добър. И от тук нататък трябва заедно да надграждаме. Предстоят ни още много битки, които да водиме заедно, и в тези битки мисля, че ще се оформят характерите и от едната, и от другата посока, и смятам, че вървиме към едно голямо ляво обединение, което да бъде монополист в лявата част от политическия спектър. Господин Добрев, до кога партиите ще водят битката да ходят от избори на избори? До кога ще издържи този политически? И кой ще спре това свободно отпадане вече, което наблюдава? Егото е най-големият проблем. На всички политици. Егото е най-големият проблем. БСП, вие говорите за санитарни кордони, скоро има възможност да го кажа, БСП е била 3 или 4 пъти в такъв санитарен кордон. Първия път 90-та година, след което 94-та спечели изборите. Колкото по-голям е натиска към политическия свет, той толкова повече се капсулира. 97-та година, след тези и това, ни наричаха комунисти, че трябва да умреме всичките, Костов ни затваряше. Само 2 години след това спечелихме президентските избори. Не вярвам, че кордона и натиска е най-доброто нещо, което трябва да се случва към политическия свет. Апропо, кордон имаше и срещу ГЕРБ след протестите. И тези хора само няколко години по-късно управляваха заедно. Ако искаме да направим нещо за тая страна, трябва да има взаимни компромиси от всяка. И не да се делиме на леви и десни, на добри и лоши, да намериме път към доброто на страната. Но, както виждам, този парламент трудно може да се получи това. За съжаление. Не ви е много позитивна прогнозата. Да, за съжаление. В Гърмен, вашите гласове къде? На кой са писани? На кой бяха писани? На ГЕРБ. 14, на 14 бройки бяха. 14, да. На ГЕРБ ли са писани? На ГЕРБ са писани на номер 105. Феномена от Пиринско. Новия феномен. Други въпроси? Не. Благодаря. Записваме ли още?